Здравейте, вие сте с Още от деня, предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Изборните правила и крехкият кворум. За стратегиите на управляващите говори Тома Биков от ГЕРБ. Обществено доверие или ерозия на подкрепата. Власт, опозиция и протести. Коментар на анализаторите Стойчо Стойчев и Слави Василев. И така, първият ни гост днес е Тома Биков от ГЕРБ. Здравейте! Здравейте! БСП и ДПС искат оставката на председателя на парламента госпожа Караянчева. Не ви е лесно вътре в пленарната зала да съставите кворум. Отказват да се регистрират и ДПС и БСП. Т.е. може направо да говорим за бламиране, натиск отвън на площада. До кога ще издържите така или сега ще ми кажете, че владеете положението? До края на февруари, когато ще влезем в предизборна кампания. Защо сте толкова упорити? Не до упоритост. Първо, това, че БСП и ДПС не се регистрират, не спира по никакъв начин работата на парламента. Разбира се, това е техен избор. Имали сме и други ситуации с подобна реакция от техна страна. Разбира се, хората, които протестират, имат това право. Така с риск да ги обидя, но протеста в последните дни, че изчерпа енергията си, всички разбраха долу-горе какви са исканията на протеста. Така ли ви се струва, че изчерпа на енергията на протестиращите? На този протест. Това, разбира се, не означава, че в България има спокойна ситуация, че всичко е наред и така нататък. Просто конкретният протест артикулира много ясно какво иска. Оттам нататък вече пък българското общество и различните политически сили се позиционираха спрямо него и според мен той се превърна в част от една много рано започнала предизборна кампания. Протестът ли? Да. На чия? На кого предизборната кампания? На всички. Не. Той е част от предизборната кампания. Всяка партия ще се позиционира спрямо него по един или друг начин. И в крайна сметка, според мен, това също е фактор за неговото, за изчерпването на тази енергия. Просто и самите хора, които участват в него, вероятно част от тях разбират или усещат това. Разбира се, винаги стои съмнението, дали пък така не ви се иска да бъде изчерпана енергията. Но от наша страна, защото така казахте. Да, опитвам се да разбера кой или какво крепи вашата конструкция, конструкцията на властта, защото в медийното, в публичното пространство анализатори и различни социологически изследвания показват, че образа на властта продължава да ерозира, че ГЕРБ губи своето доверие и че според изследвания, последните, които имаше социологически БСП, дори макар и с Маничко, все пак вече минава ГЕРБ. Вижте, тези си проучвания, аз твърдя, че те са коректни, но те са направени в една екстремна ситуация на един граждански протест, така както имаше социологически проучвания преди 6-7 месеца, които бяха направени пак в екстремна ситуация на извънредно положение. Тогава данните бяха, че водим с два пъти повече имаме от БСП, сега данните са, че имаме изравнени гласове. Аз нито в един, нито в другия случай съм склонен да преекспонирам тази конкретна моментна картина. До изборите, вероятно, ще има и други сюжети в политическия живот. Виждаме, че ситуацията и в страната, и извън страната е доста динамична. Това сюжета в един момент се окаже съвсем друг, е напълно възможно. Но нашата цел, и това не е упоритост, а е по-скоро едно желание да поемам отговорност, е България в края на тази година да има подсигурен бюджет за следващата година, да има актуализация на бюджета за тази година, да има предвидени мерки за бизнеса, за тези, които са пострадали от кризата, за да подсигурим следващата година, която е абсолютно неясна. Господин и няма нито един анализатор, който да ви каже какво ще се случи до година. И аз също не мога да ви кажа. Когато казах упоритост, имах предвид ситуацията, погледната отстрани. От една страна, над 71-я ден, мисля, че е днес на протеста, който иска ясно оставката на премиера и на главния прокурор. От друга страна, вие управляващите, които казвате, не, ние ще ви дадем нова конституция, сега ще я напишем,
предлагам и ново Велико Народно събрание. Не сме казали това. Предлагате ли нова конституция? Предлагате. Вие говорите за нова за промени в конституцията и за Велико Народно събрание. Ние предлагаме Велико Народно събрание. Въпросът е дали чувате хората. Точно така. Велико Народно събрание. Точно така. И предлагаме проект за конституция, защото такава е процедурата, за да се постигне това Велико Народно събрание. А Велико Народно събрание предлагаме първо, за да могат включително и представителите на протестиращите, политическото представителство на протестиращите, да има терен да прокара една немалка част от исканията на политическите формации, които подкрепят протеста, и ние предварително сме заявили, че ако има Велико Народно събрание, ще подкрепим техните искания. А имате ли, виждате ли възможности и разстановка на силите отказват... и заобщо тези ваши идеи да ги прокарате? Виждаме какво става. Ние сме длъжни да опитаме. Кое предложение, беше прието включително и от ВМРО? Кое предложение? Например, за мажоритарния избор за Великото народно събрание, вашата идея. Ами вижте, нашата идея за мажоритарен избор в Великото народно събрание се опираше на традицията от предишното Велико народно събрание. След като всички твърдят, че конституцията, която имаме в момента, е добра, а също твърдят, че тя в своята голяма част е добра и че тя беше полезна през последните 30 години, тя беше избрана от 200 мажоритарни депутати и 200 пропорционални депутати. По какъв начин това попречи на предишното Велико народно събрание да излъчи една конституция, която всички оценяват като успешна? Господин Биков, смятате ли, че институцията Народно събрание, при положение, че в момента в общественото доверие се срива, срива се доверието във вас като водеща политическа сила, смятате ли, че ви имате възможността и че е редно вие да предлагате промени в Конституция? Вие и да поставяте ли, че такива е редно, големи въпроси? Че е редно 35-то Народно събрание, което е избрано с една бюлетина, да предлага нова Конституция. И тази Конституция се окаже 30 години работеща. Тогава защо обаче не срещате подкрепа? Вижте, с какво сегашното Народно събрание е по-нелегитимно от 35-то Народно събрание, избрано 87-ма година? С какво? За да извърви процедурата, не за да приеме Конституция. То нито ще приеме, нито ще напише Конституция. Тогава защо, господин Биков, нямате политическата подкрепа в парламента? Две трети от мнозинството в Великото народно събрание. Това означава, че нито една политическа сила, нито ГЕРБ, нито БСП ще може сама да напише Конституцията, така както се случи в предишното Велико народно събрание, когато БСП имаха мнозинство от над 50%. Кажете тогава, защо срещате такъв отпор? Вижте, БСП, аз не съм изненадан от реакцията на БСП, те имат последователна позиция. Не само БСП. Изненадан съм много от реакцията, най-вече на Демократична България. От това съм изненадан. Защото ако те действително искат да има някаква дълбока конституционна реформа, за каквато се заявяват, то Великото народно събрание е едно поле, в което те да реализират тия свои искания. Пак повтарям, включително с поет ангажимент от страна на ГЕРБ, да подкрепи техните предложения, артикулирани в изявлението на господин Борисов. Чакайте сега, вие вътре помежду си в управляващата коалиция не може да се разберете. Не сте сигурни кой какво иска и кой какво ще подкрепи. Сега гледате за други... Не, аз казвам ГЕРБ какво ще подкрепи, а не в управляващата коалиция. Тогавашната управляваща добре, коалиция хайде, ще видим каква ще бъде. Понеже заговорихме за промени и за Велико народно събрание, за Конституция, може ли да уточним с днешното си решение да се правят референдуми за теми, които по принцип касаят Великото народно събрание? Нали, президентска република, за промяна на Конституцията или по въпроси за изменение на територията, вие казвате, днес решихте да става това за възможност с референдуми. Нали така правилно? Вижте, не сме решили това. А какво? И професор Пламен Киров, сутринта, който не може да бъде обвинен, че е наш привърженик. Какво сутринта, точно е вашето решение? Нашето решение беше плод на предложението на Обединените патриоти. Тоест правите жест към ВМРО. Ние правим жест. Това не е наше и предложение. И вашето решение не е ли точно това? Това е предложение на Обединените патриоти. Референдуми да решават въпроси, нашето искане не е референдуми да решават тези въпроси. И те няма да го решават. Така че аз мисля, че... Точно е? Нека да изчистим тогава това. Какво да точно? Го обясним. Какво точно сте приели? Приели сме това. Приели сме референдум, да има референдум по тези въпроси, но не и да го решават. Тоест, Ако референдумът мине, както се казва... Може да се произведе такъв референдум. Аз лично бих бил против такъв референдум. Честно казано. Както, между другото, аз съм изключително скептичен към тази форма. Тоест, приехте нещо, което вие сте скептичен, само защото е предложение на ВМРО. Не, аз приех и машинното гласуване, въпреки че съм изключително скептичен към него.
Защото в момента, например, в Съединените щати се води абсолютно същия дебат, както в България, само че с обратна, с обратна скорост. Там казват, докато няма бюлетини хартиени, няма да има честни избори в САЩ. Това може да го видите в целия ряд вече 4 години. Приемате нещо, в което не вярвате, само защото... Не, само защото има желание и от страна на специално за машинното гласуване. Аз го приемам като възможност, ако може да увеличим доверието в изборния процес. Защото вече има наложена теза от страна най-вече на опозицията, че това е ключа към честния избор. Кое машината гласува? Да. Господин Биков, но ако искате... Но ние оставяме и хартиени бюлетини, за да се подсигурим, за да не стане пропадане на избори, защото според мен машинното гласуване, ако е само машини, има потенциал да срути целият изборен процес, а оттам и цялата демокрация. Ако наистина искате честен вод и милеете за това, защо не се захванете да се изчистят избирателните списъци от така наречените мъртви души? Защо не се обърне внимание... Това е много сложен процес. Това и затова е никой сложен. Не се захваща с него години наред. Кои са мъртвите души първо да попитам? Колко от 10 протокола, колко са сгрешени? Това е друг въпрос. Защо колко са сгрешени? Колко имаме действителни? Ама защо са сгрешени? Кажете ви, да защо са сгрешени? Ами защото хората, които участват в секционните избирателни комисии, това са едни хора, които се занимават с съвсем друго нещо. Точно така. Те веднъж на годината или на две години участват в секционна избирателна комисия. И със сигурност не всеки от тях има необходимата компетентност но да състави протокол. Но това не променя протокол. Факта. Не променя така факта е, за сгрешените така е, протоколи. Но ние сме, в крайна сметка, ние сме демокрация, която е на 30 години. Това не са чак толкова много време. Просто имаме неопитни, да не говорим, че се сменят, има текучество на избирателната комисия. И да не говорим, винаги са едни и същи и да не хора. Не говорим, че нямате дори тях, председател на ЦИК в момента. Еми, разбирате ли колко много остатка? Други проблеми защо има? Защо опозицията не предложи председател на ЦИК? Предложете вие. А защо? Не, ние ще предложим. Ама изпуснахте сроковете. Не, ще има няма човек, процедура. Който да иска да заеме поста ли? Не, ще има човек, който да заеме поста. За съжаление, ще трябва да го предложим отново ние. Но онези, които твърдят, че избори ще бъдат фалшифицирани, имаха всичката възможност на света да предложат свой кандидат за председател на ЦИК и да видят отблизо как, дали се фалшифицират изборите или не се фалшифицират. ДПС казаха, че предложенията, които правите в изборния кодекс в момента, според тях точно това предпоставят опити за фалшификации и да създадете хаос. Ми, това как не отговаряте на ДПС, на това? Вероятно са изчислили, че ще имат по-малко гласове, отколкото очакват. Президента каза, че и ще наложи вето. Вината, разбира се, ще бъде моя. Аз, между другото, днес с колега от БСП си говорих, той твърди, че сме подкрепили сега и Корнелия Нинова във вътрешния избор на БСП. Трябва да има винаги един... и не знам какво ще подобни се случи тези, с тази... Подобни тези имаше. Подобни тези имаше точно около тяхната кампания. Аз ще подкрепим тезите, че и Кирил Добрев подкрепяме. Нали? Всеки, който загуби нещо, обвинява ГЕРБ, че или е помогнал на опонента му, или е фалшифицирал нещо, а никога не казва къде той е сбъркал. За да не получи доверието, което очаква. Добре, на това кой къде е сбъркал ние, да отговорите вие на този въпрос? Ние че нас някой ни е фалшифицирал изборите, че някой е подкрепил някой срещу нас и ние сме губили избори. Президентските избори излязохме на другия ден, поздравихме президента за избора му и си подадохме оставката тогава. Нито един човек на улицата нямаше. Нека да изчистим. Защо и другите партии не направят така? И че винаги трябва да ги бием с по 6-7%, за да признаят изборите. Имаше претенции. Майя Манолова на последните избори имаше претенции точно за това. Ще видим Майя Манолова колко ще има на следващите избори. Така че има хора, не е никой да не се е жалвал, както казвате. Всеки има право да има. Не, разбира се. И Майя Манолова, и според Майя Манолова, тя е загубила, понеже тя е направила невероятна кампания, но ние сме фалшифицирали и тя е загубила. Тук ами има да, един друг в политиката въпрос. Има и загуби. И ако не можем да ги приемаме, ако всеки, който губи, твърди, че е загубил, защото той се представил прекрасно, но другите му взели победата, просто ще разрушим демокрацията. Когато говорим за вашите предложения, има и един друг въпрос. И факта, че не се приемат, критикуват се силно от опозицията и от страна на ДПС и от ляво. Президента казва, че ще наложи вето на изборния кодекс. Това за какво говори? За ваша слаба юридическа мисъл или точно обратното? Ами вижте, този... Само да кажа, това ви е било целта, за да тупате топката и да печелите време. Ама ние с изборния за да кодекс, февруари, както казвате, с изборния кодекс, не знам каква топка тупаме, ние го вкарахме още в първия ден на парламента и вече сме го приели. И чакаме ветото, да, ще дойде ветото, веднага ще го гласуваме, така че тук не виждам никакво тупане на топка. Ние сме в момента 18 септември. За две седмици сме го приели на комисии в пленарна зала, така че това не го приемам. Но лошото е, че дебата се проведе в този дух. Това е факт.
Аз не мисля, че доверието в изборния процес нарасна след този дебат. Напротив, аз мисля, че то се срина още. Ние ще продължим да го сриваме, вероятно. Като казвам, ние имам предвид вкупом всички народни представители, ще почне и предизборната кампания, накрая ще излезе загубили и ще кажем и те фалшифицираха изборите. Понеже има, и така ще приключи демокрацията в един момент. Вървим към финал на разговор, пък има още две теми, които много бих искала да коментираме. Едната е, притесняват ли ви въпросите, които се задават отвън към България и към управляващите? Визирам Европейската комисия, евродепутатите, които питат за върховенството на закона у нас, питат за снимките и записите с чекмеджетата, златните кюлчета. За Истанбулската конвенция, за гей браковете и за правата на всички, на македонското малцинство. Много неща питат. Доклада на Съединените щати и на Държавния департамент за ендемична корупция в някои сфери. Как отговаряте на всичко това? Или вие ще кажете въпроси, на меса системен натиск, както каза вице-премиера Каракачанов. Вижте, има натиск, има очевидно. По отношение на въпроси на евродепутати, Европейският парламент е като българския парламент. Там има различни партии. Въпросите, които се отправят към нас, са от партията на европейските социалисти, от радикалната левица, от либералите. Същите формации отправят въпроси към нас и в България, тези техни представители. Тоест вие не намирате резон в тези въпроси. Така ли освен чисто политически мотив? От Европейската народна партия ние имаме подкрепа. Какво означава това? Ясно, категорично. Има ли изразена сега в последните Вебер, дни към вас? Господин Вебер в пиковия момент на протеста подкрепи правителството. И той е председател на групата на Европейската народна партия. Сега, не знам, ако очаквате всеки ден господин Вебер да излиза и да подкрепя, но не сме получили нито един сигнал за оттегляне на подкрепа от страна на ЕНП. Това, което се разиграва в европейската преса, в някои от вестниците, не във всички, които пишат за България, но в част от тях са директно платени публикации от българи. И ако си мислите, че това пък страшно помага на България, аз не съм на това мнение. Някаква конкретна публикация визирате ли? Понеже нямам доказателства, няма как да кажа конкретна публикация. Добре. Но една немалка част от тях са си поръчки. Финал. Европейските медии, между другото, също взимат пари за... Кой ги поръчва? Колко хора има, които да поръчат в България. Някой конкретно пак визирате или пак нямате доказателство? Не е толкова скъпо. Не мога да казвам имена. Притеснява ли ви действията и активността на вашият бивш съпартиец и един от... И втория в ГЕРБ, бивш Цветан Цветанов, отнема ли от партийните ви сили? Само вчера, ако не греша, 300 души от СДС Пловдив са минали към СДС... него. Само че СДС е ваш партньор. СДС преди не са нашите партийни сили. Предполагам, че тези колеги от да СДС... Да не се връщаме назад във времето, където имаше и от ваши също партийни организации, така че... Чак партийни организации нямаше, но със сигурност има хора в България, които са били опиянени от евроатлантическите ценности на господин Цветанов. Включително и в СДС. Не мисля обаче, че тези хора са достатъчни, за да направят нещо сериозно. Да, те могат да отнемат някакви гласове от нас, което ще бъде в полза на БСП, не на друг. Защото ние в крайна сметка създаваме с БСП, не с господин Цветанов. Тома Биков, благодаря за този коментар. Благодаря. Останете с нас, продължаваме след малко. В студиото вече са политическите наблюдатели Стойчо Стойчев и Слави Василев. Здравейте, господа. Здравейте. Вие имате ли отговор на въпроса до кога тази конструкция на властта може наистина да издържи и какво я крепи в момента? Като слагам в скоби това, което каза преди малко господин Биков, те са, че са до февруари, когато са изборите редовните. Според вас обаче как е? Според мен ще се закрепат, ако ми позволите, и основният елемент, който ще позволи на властта да остане вероятно до февруари е безочието и наглостта на управляващите. Аз продължавам да се изумявам как може хората да неглижират управляващите, да неглижират протеста по такъв начин, че видите ли, протеста така, си отивал, хората вече са се разочаровали, няма да... Нали, енергията е отишла. Това е абсолютно несъстоятелно. То е несъстоятелно не защото енергията е няма, ами защото хората вече са тотално вцепенени. Как може тези хора да продължават да седат там и да се правят на все едно хората ги няма. Господин Стойчев?
И мястото за такъв потрес обикновено са изборите. Когато изборите дойдат, те са съвсем скоро и са неизбежни. Тогава ще се реализира тая гражданска енергия. До тогава винаги ще съществува обратната теза, че хората на площадите представляват една част от българските граждани. Не е ясно каква част. Дали по-голямата, дали по-малката, няма значение. Дори и огромната част да бъдат от българските граждани. Демокрация, за това е демокрация, защото има демократична процедура. Тази процедура казва кой, как и по какъв начин идва на власт. И никъде в демократичните държави демократичните процедури не казват, като има протест, нети си колко души на площада, веднага сгъвайте палатките и изчезвайте. Има избори за тая работа, те са съвсем скоро и тогава ще бъде ясно кой какви сили реално има. Господин, аз само бих възразил на това, което каза доцент Стойчев. Демокрацията е наистина начин, по който се избира властта чрез пряк вот, но добрите нрави изискват в западните демокрации, когато на тебе ти хвърлят яйца и туалетна хартия отвънка, ти да обърнеш внимание на този факт. Също бих възразил на нещо друго казано. Изборите не са единствения момент, в който гражданите имат право на мнение. Хората имат право всеки един момент да излезнат и да кажат стига толкова. И когато е толкова масирано, толкова очевидно, колкото стана последните 50-60 дни, не можем да приемам, или аз поне не мога да приема аргумента, трябва да изчакаме изборите, за да видим народа какво ще каже. Ама предсрочни избори ли да чакаме или редовни избори да чакаме? Аз всъщност съм съгласен. Ще кажа следното. Властта нито е неглижирала протестите. Напротив, видяхте, че има промени персонални, структурни. Тоест смятате, че ги чува? Реагират, не виждате ли, че реагират? Аз поне така виждам. Сега не реагират на генералното искане, подай си оставката, подай си оставката, подай си оставката, но съвсем други неща направиха и то не е малко. В резултат от този граждански натиск. Отделно от това, никой не е казал, че гражданите нямат право на мнение. Разбира се, че имат право на мнение. Тези два протестите са израз на мнение, но по принцип израз на мнение, което е, да кажем, социално, секторно, браншово. Нали, протестите са реален инструмент за натиск върху политиците да вземат едно или друго решение, когато са обосновани, да кажем, синдикални протести, когато са екологични, по някаква тема. Не може генералната тема да бъде отвратителни сте, искаме да си ходите. Аз разбирам да сме се отвратили от някого. Може ли генералната тема да бъде обаче, например, корупцията, да бъде погазването на въпроса? Корупцията в България. Може ли това да бъде? Корупцията в България се превърна в псевдоуниверсално понятие. Какво означава това? С нея обясняваме всичко и съответно тя означава нищо. Каквото и да е, ние казваме това е корупция, това е корупция, до това доведе твърде, ако щете, инвестирането на много усилия и средства в повдигането на общественото внимание по отношение на корупцията. Ние вече превиждаме корупция в какво ли не. И между другото, предишните управляващи от тройната коалиция се тръгнаха заради корупция, по-предните се тръгнаха заради корупция. Тези, които сега ще дойдат до година на власт и те ще си тръгнат заради корупция. Ние с корупцията обясняваме абсолютно всичко в нашия социален мир. Ами тя може би е толкова да добре присъства корупцията, че тя, вярно на всяко едно правителство, е легитимен мотив за хората да излезнат и да изразят недоволството си. И тя ще продължи да бъде фактор корупцията, докато, позволете ми само да разширя, докато не променим конституцията и политическата система. Добре. ДПС поискаха оставката и на премиера, и на президента. С този ход какво постигат? Позиционират се, възможно, в най-комфортната зона, за да могат да предложат своите задкулисни услуги по най-ефективен начин, т.е. за най-добрата цена, при следващите избори. Тази теза, която се чува за това, че кабинета Борисов ще падне, когато ДПС реши, вярна ли? Не, кабинета Борисов ще падне тогава, когато на Борисов не му издържат нервите, а той очевидно се е оградил с хора, както преди малко преждеговорящия Тома Биков, хора, които му помпат самочувствието, очевидно, с абсолютно несъстоятелни тези. Аз не мога да разбера как могат тези хора да не виждат реалността. Доцент Стойчев. Сега, реалността е реална и тя е нито черна, нито бяла. Реалността към момента наистина не изисква толкова спешно ние да се втурнем към избори, при положение, че има редовен вод. И вместо да използваме това време, което имаме да организираме ни качествени и свестни избори, нормални, ние се спориме сега дали да бъдат март или януари. Това е в момента големия дебат, големия диспут. Ако ми позволите само да репликирам, разликата между избори сега и избори, редовни избори, е следната, че при оставка на Борисов изведнъж ще се генерират
и ще се отключат много сили в обществото и в партии, които не са родени, и в опозиционни партии, които ще успеят да мобилизират хората, които искат промяна. Вече коя партия, по какъв начин ще спечели от енергията, на която присъства в хората, да променим нещата в България, зависи от партиите. Но факт е, че оставката на Борисов и на това правителство предсрочно би отключила пътя за генерална промяна. Ако те си извърват пътя до края на редовния мандат на Народното събрание, ние все едно те 50, 60, 100 дни до тогава, 120 дни протест, нищо не значи. Политическата класа, само ми позволите да кажа това. Ако политическата класа позволи ние да стигнем до редовни избори, това тотално ще неглижира енергията на хората и това ми се струва абсурдно. Тоест, вие казвате, че ние трябва да се отдадем на моментните настроения, да изберем в този екстремен момент ново правителство, за да сменим генерално системата. Това означава все едно да чакате цяла година да стане възможно най-лошото време, бурно да завали, да почнете да си препокривате къщата, да си сменяте кермите тогава и да правите дизайна съобразно тези турбуленции. Ясно е, че на опозицията и на хората, които са извън парламента, в момента им е най-изгодно да има избори, но все пак на този свят има и правила, има регламенти. Точка на гражданите да го мислиме. Хората искат промяна. Точно така. Но искат промяна, която... И защо трябва тази промяна да им е дадена след 5 месеца, а не сега? Искат промяна, която да е управление базирано върху правила. Към момента има правила, които... Хората искат промяна. Точка. То е... Тоест да пренебрегнем всички правила и да отговаряме на прищевките, на който да е било, когато си поиска. В Конституцията пише, че суверен е българския народ. И когато очевидно... Ама това народа ли е? Това е големия въпрос. Това ходим на избори, защото не е ясно на площада кой излиза. Тоест вие питате кой е на площада и кой е изпоставката. Разбира се, то е ясно, че едните ще са на площада, другите няма да бъдат. Едни казват на оставката. Ние сме разделено общество, то е факт. Вижте, на 6 септември, съвсем скоро 22 септември, националните празници ние забравим вече да празнуваме, защото не се празнува. Като общество сме се разделили и това е големия проблем. Едните натискат, другите натискат. В крайна сметка ние не можем да седнем на една маса и да се разберем, да си движим заедно напред нещата. Ние тук сме го обърнали на врагове. Обикновено знаем приказката. Двама като се карат, третия печели. Кой е третия в тази ситуация? Защото наблюдавайки... Няма трети, казва доцент. Надали има трети. Казват, че това са извън парламентарните партии, в чиято мелница в момента се налива вода. И виждаме социологическите изследвания. Вие казвате, че президента печели. Аз така бих... Понеже знам или предполагам какви биха били следващите ходове на кого? На президента. Какви са? И мисля, че по-скоро ако правилно се степенуват ходовете и като всичко започва с оставката на Борисов, мисля, че президента би бил в добра позиция. Разбира се, за той... какво? Той и администрацията му ще кажат. Кажете сега, казвате, че може би знаете какъв е. Не, понеже вие говорите за трети лица, аз ви казвам... Кой е логичният ход? Да има политическа формация, която да се състезава на изборите, но на идейна основа. Тоест, тази идея, да си създаде партия, да направи партия, да влезе в активна битка, директна... Представете си по друг начин конструкция, който реално е това, което казвате, но конструкцията би могла, според мен, да бъде следната. Президента казва в третата фаза, в заключителната на неговия стратегически документ, сигурно съм знаете за него, казва, че промените в конституцията трябва да са еди какви си. Той каза, че е готов със свой проект, дори но не знаем подробно. И когато президента обяви какви ще бъдат въпросните промени, за които той застава, тогава може да се роди политическа формация, която да припознае на идейна основа. Може и да има повече от една формация. А съществува ли вече такова формирование според вас? Е този. Кажете, има ли такова формирование в момента? Виждаме ли такъв играч на политическата сцена? Аз не, но... Откъде ще се роди? Ще се роди от желанието от ясно, за промяна. От центъра, от хората, които реално искат да вървим напред. Тоест, не просто да произведем едни избори, които да запълнят Народното събрание и да произведат същата корупция и несигурност и нестабилност, която е характерна за българския преход, а партии и политически лидери, които биха припознали една по-голяма промяна. Прощавайте ме, то ще стане малка Цветановата работа. Явно за съвсем големи будали вече да ни имат.
Защото Цветанов, нали, се спекулираше с кои точно американци се е разбрал, и този да няма там неразбрали, идва той, казва републиканци, да е ясно, че са републиканците, и слага масонския пергел вътре в емблемата за въртян на една страна, да е ясно с кои точно от републиканци, защото те са много фракции. Сега господин Василев казва същото и за президента. Той ще си даде като нишан, нали, какви са ми на мен исканията, и се появи на парче, каже, хоп, тези са нашите искания, той ще каже браво, браво на вас, вас ви припознавам и с вас ще влизам в парламента, докато си сида президент. Съвсем на театър го обърнахме, нали? Нека да излезе да каже, това е партията, за какво трябва да си подаваме. Това са ми принципите, пък вие ги припознахте, хайде сега да вървим заедно напред за Конституция. Защо трябва да местим конституцията в нещо, което е очевидно? Излиза президента и казва, тия са ми хората, гласувайте за тях. Кой заговори първи за промяна в Конституцията? ГЕРБ. Ма няма значение. След като той иска принципно различно нещо да прави, да излезе да каже, ето тази партия ми е партията. Това са ми хората, това са ми политиците, гласувайте за тях, бе хора. Към финал, господин. Ще се случи. Да, ма защо трябва да го правим като в театро, а не го направим директно. Казвате на запад, хората да говорят директно. За съжаление, управляващото мнозинство е достатъчно стабилно. Те са способни да не обръщат внимание на каквото и да се случи отвънка в площада. И мисля, че ще трябва да извървим болезнения път до февруари месец. Истина ли тогава ще се изборите? Защото и това, нали, стои под въпрос. Това зависи от... Една много малка аналогия. Ей, така говориха, само че с обратна посока. Последната година на Станишев, последната година на Орешарски в България, винаги е най-съща риторика, използваме, когато свърши мандата на едно правителство. Независимо какъв е цвета. Все един долу век. Стара разлика, че аз за първи път съм тук. А вие за първи път коментирате, така да. Някой по-отдавна като мен коментират, но пак ви казвам, едно и също се повтаря през 4 години, ако някой има нервите да го гледа още веднъж. Трябва да сложа точка на този разговор сега. Темата ще продължим със сигурност, дори в този формат. Виждам, че има какво да си кажете още. Доцент Стойчо Стойчев и Слави Василев, благодаря ви. Така се разделяме. Другата седмица с вас ще бъда Надя Обратенова. Довиждане!